Аз има някаква така гордост, че правиш традиционно. Аз примерно, нали, не че се чувствам повече от другите, ама се чувствам, нали, част от културата такова. Все едно вече наистина съм татуист, истински татуист съм. Не съм някакъв аматьор в гаража му. Гаража, Това новата машина на Ани, дето ние ще й направим сефтето върху Ани, за да си я запомни. Новата сглобка на светло. Сега ще видим какво направил. Сингъл бобина, обаче аз отде гледам. Има разлика. По-малка е, по-лека е. Реално, ако ги фанеш двете, изглеждат абсолютно идентично, но моята е по-голяма. Със сигурност. Но сега ще видим как работят. Би трябвало да нямат разлика в работата. Прати ли ти с описание? Как да работиш? По това, я да видим какво те е написал. Къде си? Къде си, бе? Я да видим какво е написал. Много висок волтаж, 8-9, 140 Hz. Иначе обаче готино си ги е направил. Седмица 18 линия, 8-9 волта на 140 Hz. Супер. Аз си мислех, че първо ще създам някакъв интерес от към самото изображение, ама хората не че не ги гръбна изображението, обаче с постоянството изведнъж почваш да бълваш всека седмица по 2, по 3, по 2, по 3 и по-скоро това прави впечатление на хората, сега свикнали са по-големия избор, примерно, и ти като имаш нарисувани 50 и си ги качила тия 50, кефа да го направиш. Кефа е да го направиш. Така. Единствено на този крем е, че сега ако сложа това стенсил, ще се залепи за него. Само си го премеряме така. Преди това съм си взел мярката. Чаем сега кое да ползваме. Това ще ползваме голямото. Тя май стана на 9 години. Коя? Тази, на Бъртес. Тази ли? Сега има крем по нея. Колко време е това? Може би на 9. Също не. 8,5-9 години. Не, март месец направи. Аз съм тук почти от 7, беше татуирана преди да... Това беше татуирано преди това. Това е правилно март месец. Може би на 9. Или 8 или 9, но май 9. Сега вече конкуренция. Една от едната страна, една от другата. Защото примерно този дизайн ние също ще си го изградим като традиционна татуировка, но самия дизайн не е най-традиционното нещо. Китове се правят след 1950, примерно вече да си заложиш като риба, акула. Или акула чук. Това си характерни като животни, ако говорим. На оригинала не са ми сърцата върху кита с черен контур, но мисля тук да ги изпукам с черен, там с червен. Само че после като ги пълна с черно и сиво, ще влезне със сигурност някъде вътре. Аз съм за супер класическите татуировки. Супер класическите... Какво се сетиш? Сейлър Джери, Майк Малоу, Нед Харди... Какво се сетиш? Направено класически, правено преди това. И супер много от супер звездите, къде, ако мога да наречем някои хора супер звезди на татуировките, много класически дизайни, правени от преди 70-80 години и 100 нагоре и продължават да ги правят без да ги променят. Защото тия хора не ги променят, що аз да ги променям. Топлата вода да я откриеш много трудно. Тя е открита по весия на свобода, да знам. Back to the roots. Да. Заеди. Няма рисуване, майката, наистина. И пак, никой не ти казал да почнеш да изграждаш от нулата. Може да добавиш човек, гледаш ги. Нещата са си направени вече. Има толкова много дизайни човек. Стига да искаш. И ти като тръгнеш, каквото и да тръгнеш да го наречем копиране, на теб мозъкът ти вече работи, почваш да го пречупваш през своята си призма и нещата изглеждат различни. Да. То винаги е така. Въпросът да вложиш малко от теб, то си личи, когато си вложил. Малко човек, обаче, то си личи. Колкото краден дизайн, на мен е малко... Най-малко ти като го пуснеш в интернет пространството, вече не е твой.
Той Не, пак си така е. нали, твой, обаче в момента, в който ти го преработят, Да, съвсем различно. вече е съвсем друго човек. Съвсем различно е. И да я знам, защото някои хора примерно се обиждат, като им взимат дизайните такива или хейтят положението, ама... Да не са си ги качвали. Като цяло да, да я знам, приеми го, че дизайнът е достатъчно добър, че да се копира 5000 пъти страницата. Правилно. Значи съм оставили някаква следа някъде и се разпространява. Но рисуване. И традиционно просто много ме кефи човек. Мисля, толкова изчистена концепция, всичко си има нужно. Хубава линия, черно, да бе, направо. И седи бе, и седи, гледай го това 9 години човек на Бартес. Мисля, не е мръднал. Не е мръднал. Абе, те си остаряват, обаче си остаряват как трябва да си остаряват. Да бе, изглежда хубаво. Яко е, но... Аз има някаква така гордост, че правиш традиционно. Аз примерно, нали, не че се чувствам повече от другите, ама се чувствам нали, част от културата такова. Все едно вече наистина съм татуист, истински татуист съм. Не съм някакъв аматьор в гаража, ма. В гаража, ма. Да. Ето всеки е тръгнал от някаква форма на гараж. Да бе. Надали всички хора са благословени с първото си студио, да, студио, да се нарече. Да бе, ти си помазан, звездното да знам. студио. Ти си помазан. Знаеш какъв е кефът според мен? Като дойдат хора, дето такива неща, дето не съм... Аз съм ги нарисувал 20-та година, примерно, или 21-та година. И викам, то, нали, нарисувал съм хубаво, качил съм си готов дизайн за татуировка. И идват хора. Наскоро правих нещо от 20-та година. Вика, това правил ли си го, то старо, нали? Аз викам, чая да видя 20-та година, преглеждам си нещата, аз си ги отбелязвам, защото просто ще забравя по някакво време. И от 20-та година викам, не съм го правил. И си правя татуировка нарисувана, готова от 20-та година. Още имам неправени неща от 22-та година, примерно. Ето, това не е правено от 20-та. Тия са правени, те са точки. Всичко си го маркирам. Той кита от кога е? Кое? Кита. Кита, мисля, че трябва да видят оригинала, отиде при Катя, тя си го хареса, но трябва да го видя, ма и то от 23-та, примерно. Примерно от 23-та година, сега сме 25-та година и сега ще го правим. И всичките си ги маркирам тук и много скеп, защото има още няколко, които са останали. Не съм ги правил, обаче съм сигурен, че ще станат. Така че да. Всичко е маркирано. Разгръщаш, всичко е татуирано. Няма слабо. Ама кита дам, сега ще го видим на това. Така реших и за бобините. Де факто те първата ти е бобина, мисля, че беше тази Влад. Да, това е първата. Сега имам две оставени от Наско да ги пробвам. Никога не съм ги пробвала, защото не е моя и ме е страх да не им стане нещо. Какво да и стане, ти няма да обръж земята. Човек така седат Мики Шарп едната, другата май тя е Мики Шарп. И седат и не мога да ги пипна. Разбираш, няколко пъти така викам, айде да сгубя споко, сглабям я, слагам я и се отказвам накрая, викам, не е моят човек, ще стане нещо. Те какво, за линия ли са или... Едната е линия, другата май е пакър някакъв. Какво да и стане? На тия машини няма какво да им стане, разбираш? Пак ти казвам, като не е моя, нали сега, ако си е моя, ще я гледаме, така си купих фотоапарат, беше си мой, разгубих го, не го сгубих повече, така си остана. Обаче, нали, по-ми е такова, като чуя за човек и знам, че той много си го кефът и си му, нали, част от колекцията и не искам много да... Нали, докато не съм сигурна. Ма ако ни го кефаха толкова много, нямаше да ги остана. Ама те не ги остави да ги пробвам, не ги остави за винаги. Това до преценка, в смисъл, почва, че да ша пробвам. Ша пробваш, отиваш, ти ако не включи да работиш, да, така е. 6 месеца си я вземе. И затова сега просто пробвам мои машини, за да ми е по-спокойно с чуждите. Аз тук обратно. Работя с чужди машини, да си паза моите. На бобинката също с линията по съвсем различен начин. Не, аз бях с пен, по-скъп пен, по-ефтин пен, по-висок строк пен. И нали, всякакви пробвах, обаче просто линията седи една рехава, не знам как да го... Не е точно линия. Не е бобината. Не, и ти сега вече като не си на таблет, си на маркер и четка, и маркер оставя една следа и в следващия момент
нали, Вие да изчерпите. да, и това не може да ти да остави, роторът не може да ти остави тази следа, която може, примерно, бобината. Просто е много различно. Много различно. И другото е, че е много бавна. Ти там трябва да си бавен, да се туткаш малко такъв. И това също не ме е кефи. Така минах всъщност на линия с бобина. Сега шумничко, ма той това е готинко, така да си пожужи малко. Да, класически татуировки с класически машини. Ние не казваме, въпреки че гледам китайците, къде сега те първо почват да ги бухат тия традиционали. Само пенове, баче. Само пенове. Търчат с някакви пенове, някакви марки, никой не ги знае. Ама бачката. Това повече до усещане. Ама лошото, като прескочиш първото стъпало, за мен няма лошо да работиш с това, машината е удобна, ако първо си се научил да бачкаш с бобините. Можеш ли да бачкаш с бобини, защото не знаеш за какво става въпрос? Можеш. Ей сега бачкай с каквото искаш. Аз съм на това мнение. Трябва да можеш и с тия. Ако ти се наложи нещо стане, поправим. Да. Аз няма да татуирам, защото не съм работил с тези машини. Тъпо. Значи ми професионалист изцяло. Така че трябва да се бачка и с двата вида. Ако ти падне батерията на таблета? Не мога да не Отидем. Принтера го няма? Не, той фрихенда не е задължителен, да го можеш, ама когато една идея по-обигра на ръката или хората, де се притесняват, че им избягал стенсила, нямаш самочувствие го нарисуваш. Да. Защото стенсила те е избягал. И сега го гледам как тази част на тази бодлива тебе ще лепи 70 пъти. И ти ако мога да нарисуваш, за 5 минути, братче. За 10 минути я нарисувай. Ама ти губиш страшно много време, само за да лепиш, защото не си сигурен в това, което мога да направиш. Сега може да сгафиш. Сега никой не е казал, може да сгафиш, ама аз да си опитал. Ето пак още един недостатък на таблета. Си свикнал там линията. Вадиш си стенсила, термопринтърче, да ми даже няма на ръка, не го минаваш. Като е сега, примерно, почнах моите си дизайни, повечето да ги минавам на ръка. Защото първо, малко си раздвижвам ръката през това време, нали, опознаваш и дизайна, смисъл, виждаш линия напред-назад, къде ще минеш, как ще минеш, нали, връщаш, защото този дизайн може да си го прави, както ти казваш, нали, преди 5 години човек. Да. И ти като си, нали, имаш много пресяване, което много ти помага и си по-спокоен. А преди всичко цак-цак, нали, как се вика, дизайн на стенсила, всичко ти е готово за 3 минути, слагаш го и ти почваш да гониш една линия там, трябва да си перфектен по шаблона. Да. Не дай си Боже кривнеш, изпадаш някаква тежка паника, защото това вече го минах, изпадаш някаква тежка паника и като изпаднеш паника всичко е така. Само надолу. И се почват с грешки неща, докато сега примерно и малко, нали, навънка да излезне линия навътре, това реално не е проблем. Реално не е проблем и ти, като си го рисувал вече, знаеш, че не е проблем. Друго си е просто. А за кремовете как ви тръгна всичко? Пак COVID. Просто нямаше, буквално нямаше никъде вазелин в града. Значи това беше началото. Нямаше никъде вазелин в града. И трябваше предварително с някакви поръчки от някакви аптеки, ние от този немския големия, където е зелената капачка. Обаче той нещо в един момент стана твърд на куче. Ама много твърд. И Живко има един познат технолог, като той си е 5-6 поколение технолог, бавно и дядо му се занимават с това. И го викна и вика така и така, нали, трябва да видим нещо, понеже положението наистина е критично. В смисъл, буквално нямаше какво да работим. Той имаше недостиг и на ръкавици, но въобще всичко, което влизаш в медицински консуматив. И нали, пича вика, дайте ще направим нещо, кажете ми, нали, най-важното какво е, за да работи. И ние му обяснихме, нали, да не запушва иглите, да не запушва порите, да е малко по-мекичък, нали, да хидратира, ако има как да успокоява малко, ако има как еди какво си. Нали, изредихме нещата, които са нужни. И той почна да ни носи конкретно ние да си работим. И един път донесе един, който на нас супер много ни хареса. И вече говорим, нали, с колеги, с нас в Стара Загора, ронините, и те коментират, че те няма с какво да работят. И всъщност решихме така да правим вазелина. Ние почнахме само с вазелин. Чакай, че малко боли. За да хапе? Само мислих да кажа, велика се кнага, бе. Много яко. Не, екстра. И почнахме с едни огромни кофи. Те бяха едни кофи,
като за латекс 5 кг. Е, такива бели кофи. И така ходихме из студията, нали, и ги раздавахме тия въпросни кофи, да ги пробват, да кажат как е. И като ние тогава, аз знам, те 5 кг, буквално 5 кг. Аз ви казвам, ние с Живко е така като някакви... Се научим в Сърбия да продаваме стоки на дребно човек. И ходим такива сини кофи по влака и отиваме тук, там, нали, да кажат кое им харесва, кое не им харесва, как да го подобрим. И всъщност тогава хората много се изкефиха. А то най-ключовото е, нали, въпросното масло от конопено семе. Оказва се, че това масло е супер генериращ продукт за кожата, много помага. Помага. Успокоява и татуировките зарастват по-добре и самия процес е малко по-лекичък. Сега ще разберем. Сега ще разберем. Посукай още малко ръката. Така. То по-скоро нашето не самия момент, като минаваш линията, а вече където си минал, някакси се е отворила самата рана. По-скоро така се усеща. Тук долу е гадно. Като цяло. Аз от тук почнах, караме в кръг и ще завърша пак тук. Добре. Добре. Няма какво друго да... Да. Започнахме с вазелин и вече решихме, нали, че ще се направим пълна гама от продукти, които да са подходящи конкретно за татуисти. Нали, много държахме да е конкретно за сферата. Няма да се разпростираме в някакви по-големи, нали, сфери, няма да сме толкова козметици или нещо подобно. Конкретно за татуисти ще се прави всичко. Монополисти няма да ставате? Не. Значи то идеята беше, защото в началото получихме много подкрепа от различни колеги. Значи с подлакътници, с съвети, нали, с игли даже, защото имаше моменти, където нямахме пари за половин игла. И, нали, хората ни удариха рамо и ние решихме, че ще върнем обратно това нещо. И решихме, че ще направим пълна гама и оттам вече се почна с рецептите, които нали, доста време ни трябваше да стигнем до ниво, където да работят конкретно за нашата работа, понеже, нали, ти работиш с дезинфектанти, с сапун през цялото време. Съответно, едното се влияе от другото, от третото, от петото. И това нещо отне време. И те мислят, че така трябва да се случат нещата, нали, за да ги пробваш в реална среда, за да видиш кое как пречи на едното спрямо другото. Защото вие знаете, имахме проблем примерно с твърдостта на вазелина. Съответно, ние трябва да преценим в кой сезон как трябва да се случват нещата. Това пак изисква сезона да мине, за да го разбереш. Да, помещението да стане отопляемо, не отопляемо, през нощта. Да, примерно както бирата, нали, зависи колко надморска височина я правиш. Също всеки материал си има различно различни нужди. Отделно на това, нали, че в последните години консумативите, суровините, които влизат в България, просто се промениха генерално. Значи, единия месец идва от Израел, другия месец идва от съвсем различно място. Просто много е динамичен. Самия бизнес, самата сфера е супер динамична и ти трябва много лесно да свикнеш и да направиш рецепти, които могат да се адаптират към всякакви такива условия, които ще се случат. Та има даже значение в каква опаковка ще го сложиш. Може опаковките да са еднакви, обаче заради количеството вътре нещата се променят драстично. Така че, нали, трябваше това нещо да се мине. Обаче стигнахме до някакво ниво, на което ние сме доволни. И все пак, нали, продължаваме да питаме колеги нещо, ако не ви харесва, какво бихте променили, кое ви пречи, кое не ви пречи, кое ви харесва. И даже в момента се опитваме, нали, да подобряваме всеки един различен продукт, колкото се може да е по-подходящ за колегите. Та идеята беше, нали, да върнем цялото нещо обратно към културата. Съответно и продукта ни е доста икономичен, всичките са доста икономични. Вие сте ги пробвали, знаете, и вазелина, и бътъра, и сапуна. Всичко е направено така, че да е окей за татуисти. Ние не искаме да товарим хората, особено колеги, нали, в смисъл. Това не мислим, че е окей. Екстра продукт е супер. Опитваме се да е супер натурален. С него, за да го тестваме. И аз това, което най-много се кефа е, че буквално от опаковката до последната капка всичко е българско. Няма абсолютно нищо отвън.
Ние пак държахме да е българско. Нито една опаковка не ни влиза от Китай, от Япония, от където и да е. Всичко се прави тук. Даже повечето се прави в Пловдив. Нали, локално сме много. Аз знаеш на какво се кефа? Сега работим с вашия продукт, работя си с твоята машинка и ако нещо стане, че пресакам татуировката, ще обвина веднага. Супер. Ще кажа, те си без твоята машинка, ти държата си без твоите продукти оправиш. Моята кожа. Той те е корена, лошо поддържане. Да. Супер е. След 2-3 минути ще сме готови с контура, измиваме и почваме черно. Да. Ти искаш да пушиш нещо? Аз по принцип да си сменям ръкавиците, пуша, да. Добре. Но вече ти как си го усещаш? Пускаш? Тук отдолу имче е много тегаво. За теб ли? Да, много тегаво. Аз нищо не усещам. Ясно, че ти нищо не усещаш. Мекичко е много тегаво. Напълваме, да стане. Зареди са ти по флашчетата, което е най-якото. Не, много ми е готино. Така има сутрини, примерно днеска, знам, че няма да имам време. И направо ти казвам, чак ми е гадно. Разбираш? И такава даже вчера на живко, защото сега пренареждаме картини и неща. В студиото, че имаше много, където не бяхме закачили. Да. И малко хем да свежне, хем искам да си ги гледам като цяло. Ще аз примерно се черпа идея от твоите дизайни, от чужди дизайни, листа, някакви други неща. Черпил, нали? Тя съм да. Кражба. Ама, но нали понякога така, като се обърнеш, го видиш и такъв... По-лесно ти става, човек. По-лесно ти става, защото се ориентираш. Сега, каквото и да правиш, нали, има моменти, където всеки бъгва. Няма как, нали, блокираш някакъв момент. Изморяваш се, бе, просто и ти човек. Преди окото ти се насища, рано или късно и ти такъв малко почваш да се губиш. Лошо ти. Ама да, ето вчера, примерно, пак не можах да рисувам, днеска няма да мога. И сега ми е тъпо. Съм си харесала 2 пеперуди, човек. Съм си хвърлила такава груба скица, искам да си ги направя. Че сега, откакто научих новите техники за рисуване от вас отново. Обаче виж ли разликата сега? Забеляза ли разлика, мамка му? Трябваше да дойде по-рано. Няма нищо. Добре късно. Всичко. Те Пазарджик само такива хора, човек. Сори, баче. Не, бе, яко е. Бутането. Виж как се връщате обаче вие. Ще направим услуга на цялото общество в България. Дум, правим някакъв супер качествен крем. Дум, правим не знам си какво. Супер. Да, защото в крайна сметка тя културата трябва някой да я бута. Това, освен рисуване, е и контакти и помощ, защото сега що пък да не си дадеш ти парите за консумативи, за някакви неща, които ще бутнат културата човек, вместо да ги даваш, нали, за... Излишно е. Излишно да се твари, наистина е излишно. Значи, особено в момента перманентен грим, татуировки, нали, тия тренди, защото татуирането в момента малко си е тренди. И всичките тренди неща се товарят цени брутални, направо те са машини за скандални пари и просто ние не искаме да товарим хората. Това е. Няма да ставаме милионери, приехме го преди години още, ще сме си обикновени хора, надявам се да живеем на село. Живко малко се дърпа, но... Трудно да живеем на село, аз съм ти казал. Трудно е, човек. Преди как са живяли? Без коли, без такъв транспорт, без логистика, така, нали? Как са го правили хората самия сега? Сега ти, за пример, Пазарджик си за 18 минути с бързия влак. Най-лошият случай да си за 34 с пътника човек. Това е толкова малко време. Има моменти, където ние от нас до студиото се прибираме за повече време, човек. Нали, не е някакво... Сега нали трябва да си малко по-организиран. Някакви такива неща, окей. Ама свободата, където мога да намериш на село е друга. Мале... Като спреш и направо... И стана една тишина е такава. Да. Нека. Супер машината. Типично само ще отбележа, нали, понякога аз поне да лавям по тия еднобобинните, има едно леко нагряване отдолу на машината. Усеща се. Може би сега ние тук търсим вината и в нас, че не работим с някакви супер професионални трафове
И може би трябва да се работи с една идея по-хубави трафове, да можеш да следиш вътре херцовете, потенциометри, всичко да си ги следиш нещата, как ти ги е написал. Сега, те не са лоши, нали? Не. Вече много по-висок клас. Има много по-висок клас. Това е среден клас Немезис. Нали, Немезис първо поколение, мисля, че са тея. И аз мисля, че са първите. Първото поколение Немезис е това. Така, покажи на хората как Вазелин. капачките. Места си капачката, защото забравих да си сложа бътър, а капачките съм си ги лепил с вазелин и отдолу има материал. И ето. И мазен е толкова щадящ и икономичен продукт. Взимаш си на върха на пръста и си готов. Екстра. Всички много са заребени по миризмата, особено бременните. Аз си казвам, има хора... Моята жена си маже корема с това, Значи, с вашето. отиваме на една вила на Живко на братовчет му на рожден ден. И той решил човека за 25-ти си рожден ден, събере там 30-40 човека. Не са рожден ден. И в един момент усещам миризмата на нашия вазелин. И викам, сигурна съм, че е наша, защото няма друго не мирише така. Знам, че друго не мирише така. На 100% съм убедена. Викам, Живко, ти ли отвори вазелин? Той вика, не, как ще носа вазелин тук? Няма, ни трябва. Мисля, странно е на вила 40 човека да носа вазелин, нали? И що не, то партията се е партия, бе? Викам, човек, тук мирише на нашия вазелин, ако ще какво ще са, разбираш. И в един момент виждам аз една бременна мацка, как си отворила буркана и си го мириш. И викам, ти откъде го взе този вазелин? И тя вика, Мартин ми го даде. Викам, Мартине, какво се случва? И викам, не, много и хареса, просто и го дадох. А мацката, още когато забременяла, явно миризмата е, нали, бременните жени имат някакви креми с такива, и решила да си маже, нали, гърди и корем против стрии. И се оказа, че вазелина работи и против стрии. Моята жена го прави. Да, тя в момента в 9 корем месец и гърди човек. И тя вика, нито една стрия не ми излезна. Нито една. И на всичкото отгоре вика, се друсам с миризмата. Вика просто и така се оказа, че той работи за корем, за гърди, за пети, всякакви неща. Даже имаме случай, в който е изяден крема. Има такъв случай, който... Изяли се ви крема. Значи, това, което се случва... едно брато от Тракия, той се зарежда от нас Aftercare. И ми звъни и вика, имам скандален случай, който се е случил. И аз викам, нали, казвай, като очаквах някакъв проблем, нали, даже такава малко леко се притесних. И той ни разказва, вика, правя аз на един пич, супер малко татуше, някакво кръстче, нали, нещо супер малко. Взима си той бътър и ми звъни на другия ден и ми вика, брато, идвам да си взема още един. И он ми вика, ти колко мажеш, нали, смисъл, той се мажи тънко малко и вика, човек няма повярваш какво стана. А пича в Тракия подарява, си е направил такива като сетчета, негови стикери с авторчето и шпатула. Оставя го пича на пейката, обръща да си вземе бира и в следващия момент някакъв друг пич, бездомен, взима автора и директно го изяжда. Нали, реално той е ядивен, не е вкусен, но явно от миризмата му беше изял автора. И аз просто да викам, това е нещо ново. Да, просто очаквам, нали, някакви такива супер странни неща да правят хората с тези продукти. Но просто не очаквах, че ще се изяде, в смисъл. Хъпна си го е. Ако такова на една филийка маже... Може ти по принцип нашия технолог, той много ме забавлява, защото идва, показва ни нещо, нали, това, направих това, да го видите как е, да го пробвате и директно взима и мирише, хапва го и той вика, аз трябва да го опитам по всякакъв начин, да видя дали е окей. И всъщност технолозите ядат всичко и аз после се чу, нали, че той е бъгна толкова този пич. Но всичко се хапва, се пробва по всякакъв начин. Нещо ще ми правиш, не? Не, аз ще ходя да пуша. Ами аз ще пуша. Няма се да... Хубаво. Айде, да една пауза ще направим за 5 минути. Чакам. Супер сме, бе. Да, хората, които сега ще ни оплюят веднага, ето ги, те взеха пишките, осъзнахме, че докато снимаме аудио и ни гърми бобината, си преебахме клипчето. Така да. че... Сега... Покажи, че имаш преготвена машина друга. Отново Сомлев, отново българска машина, 9-ка Магнум, заредена. Та няма да коментирам. Абстрахирайте се от нея. Та да. А ти представяш ли си до сега водим, нали,
защитаваме бобините, защитаваме всичко и накрая... След малко може би ще цъфне от два брата. Не го знам по народно с кафе. Къде ти викам, че преминава от тук и ще от хостел среща направих Airbnb в другата сграда срещу нас. Да. И видял това, много си скефил и вика, имам тук един бюджет, може да измислим да направим една татуировка, викам, ще я направим. Утре трябва, ако всичко, точно утре ще трябва да направим един орел. Ама и ти бършеш като световно обаче. Нищо ти. Кое? Давай, спокойно. Имаш ли за процес на работа ли? Натягам аз колко мога. Седни при Джорди. А, не. Не дай човек. Не, ще седна. Оня вазелина го има само за фасон. С 100 вазелин е тук, където ме е останало по тия 5 капачки, 3 татуировки. Никакъв проблем. Оли ти мани, че аз понякога забравям човек за това вазелин и ги виждам такива, че премигват и се сещам и трябва да си направя алармичка. Нещо. Аз до ден днешен не бърша човек с мокра салфетка. Взимам си, тя си е абсолютно суха, слагам си вазелина, минавам си отгоре, но с мокра салфетка не бърша хора. Аз понякога само като правя цвят. Само се ми тогава маже, понякога. на мен се ми маже, се нещо. Ама много лекичко мокра, защото пък се е случвало направо да я наводна на... Страшно аз и... винаги ги наводнявам. Винаги. Или пък си е мокра от кръвта им. И това ми се случва. Бах, ти направо ги кормиш. Не види. Мокра си от кръвта им. Малко беше и Джон то Уик. събира. Това беше направо Джон Уик. С какво ще си полееш цветята? С кръвта на моите врагове. С кръвта. Стига. Моите гради. С кръвта на моите врагове. Сега иглата нещо ме е настрани, това го бута китайца и викам, мама му дева, защо сега звучи така тази машина? Защо така звучи? Ще му е майката. Ето и тая изкара звук. Взехме и пенове и те изкараха звук. Аз с Живко да си говорих, викам, аз съм така, то не като експеримент, пускал съм някакви неща като дизайни, нали, само на линии, къде така ги публикувам, дали ще на стори, дали ще на нещо друго. Никой не му обръща внимание. Отцветявам го, пускам го и някой си го прави човек. Отцветявам го, буквално пускам го и някой си го татуира. Те, виж, хората пък другото нещо, което са свикнали, не че са свикнали, обаче по-лесно се възприема, нали, като го видят отцветено, вече могат да си го представят. Завършен вид, да. Да, нали, по-лесно е, възприятието е по-лесно. Може да го видиш по себе си. И как па аз някога, като ти го статуирам някъде, търсех нещо да завършим да го видя. Батко, ти лут ли си? Ти лут ли си, баче, викаш, отиваш там и какво ти направят? То затова има и такива татуировки по нас, да, ама айде. Говори за себе си. Аз почти нямам лъж. Почти казах. Да, стига. Стига, Ти виждал ли си ръцете, бе, човек? Няма коментирам краката. Не бе, той татуи само с хубави татуировки, аз не познавам. Аз съм ги правил. Да. Виждам ли си ръцете, вика. Ония ден Генчо и Жорката се надпревараха кой коя да ми оправи. Викам хора, не дейте, че аз съм чувствителен. Добре ти, сега примерно, пипаш ли някакви татуировки стари? Какво да? Нещо да ги поправиш, не? Мои, къде съм правил или където имам? Ти където си имаш. Не. До сега не съм. Сега никога не бих пипнал Кава ръб съм си правил заради женските имена, къде имах в момент. Има си женски имена ли, бе? 3. Оле, майко. Не, оправили сме една. Моя? Да. Сърцето. Ма тя не беше правена от тебе. Не беше. Не, тя беше много зле, да. Ти трябваше да оправиш, да. Тя беше много зле. Черно-бяло едно сърце, Пазарджик, 034. 034, аз много искам да си направя, между другото, от много време. Калински. Фащаш Калински, едно хубаво 034 и си правиш. 034. Трябва. Оттам съм дошла. Аз на Жорката, кога му нарисувах това, викам, аз разбирам, че е Пазарджикли и викам, чакай, аз съм това момче, знам какво да му нарисувам. Трамвая? Младежкия дом, трамвайчето, всичко, часовника. Чакай, той е тролей, това не е трамвай. Тролей, Шкодичката, да. Много яко, даже един ден, защото влизах да ти търся едни листа. Да шамаросваш нещо от мен? Да. Аз съм и шамаросваш. Съграждани не крада от кой. И точно го видях, викам, как, нали, сега хем е тролей, хем не е тролей, ма как си го извъртял човек и всичко е там и изглежда яко и си стои. Мислих го, седях и го мислих, младежкия дом го направих 1:1 по една снимка, броя на колоните, прозорците, всичко е 1:1. Както си е нашия младежки дом. Ето вече е друг.
Те прода колоните си същите. Не, мислех да го нарисувам, да го усера такъв цветен да го направя, обаче си викам аз така и така, той ме отзад потъва, ми целия го направих го дюс с кафето и край. Не, яко е. Те нали се водят някакви страшни борби за този младежки дом направо? Те де факто трябва да си го възстановят, само че кога и как ще стане... Никой не знае. И дали ще стане също. Ама сега ги гледам, Пазарджик човек са направили някаква група, Пазарджик говори. И в Инстаграм има, в Фейсбук има и качват постоянно някакви такива нередности. И какво? Еми качват ги. То в интернет качват ги, да. Кучето трябва да си върви. Мали Живко това ми го каза сутринта. Не помня точно по какъв случай, и той ми го каза. И той ти го каза. Явно това е днешната фраза. Брои съм. И Живко да не се опитва да се прислончи към нас, той не е от Пазарджик. Да се гордее, че приятелката му там това. Да се гордее, да. То си за гордост. Не е гордо се. Хората котки за домазлък не си взимат. Ма не идва в студиото и става въпрос кой откъде е. И аз като кажа Пазарджик са такива. Като кажа Пазарджик и кажеш... И малко ги е страх. Не бе. Малко ги е страх. Ама няма лошо. То страх води пази. Да. Как се прави руска затворническа татуировка с хубави сянки? Да, чуваш ли си какво говориш, бе? Затворническа татуировка и сянка. Викам, има лойка. Направо ма насра. Направо ма насра. А ония гръб иска, аз направо съм се насрал вече. Разбираш, викам, мале то да гликав гръб иска, как ще го направя? С какви сянки ще го правя? И къде си чул ти вика сянка и затворническа татуировка? Няма такова нещо. Малко тишина, че направо ми се до главата. Направо ми гръмна главата, човек. Мани. Направо като звяр, бе. Ние след малко пак ще спираме, защото черното е готово. Само на бодливата тема на няколко места ще фърла. И точно ми цвят. Тъмън ми... Много бързо, бе, нали каза 3 часа? Ще го играя, вика. Айде, баче. Аре, баче! Я покажи баченката тук сега на хората. С 3 цвята как се работи. Отивам се бия на тортата с това. Дигам гарда и го лупкам. Има малко бяло... Сапунишка има. Сапунче има? Отдолу. Сега ще го обера. Така. След това ще потъмни цялата. Ще изчезне, ще го подсуша, ако искаш. Дай го им на огледалото. Айде. Сега ставам и обръщам очите тук. Айде. Мет. Айде. Какво става? Медене. Топ. Пусни си ръката, обърни се така настрани да го видим как си в естествено положение. Като кит. Ма идеален е, бе. Плиба. Супер. Браво е! Екстра. Браво е, Филип Се! Да татком ли? Да излезна на нещо. Не, зависих се. Поне спри камерата сега. За съвсем различно нещо. И той е тука. Кой? Еми, мъже. Кой? Вие брак имате ли? Мене кучето ме ли само? Чуле. Вие брак имате ли? Аз съм бракуван вече. Не, ще те питам дали те пръскам мокове, ама ти... Не. Тази част ме е любимата с гърба на кита, най-черното къде потъва. Не знаеш черното? Не. Не знаеш, черното ще избие. Черното ще избие. Не знам. Не знаеш. Знаеш какво си го манеш след това? Смазен. Не, с гентамицин. Не. Това го забраниха. Смазен. Кое? Гентамицин. Да се мажеш с него ли? Не, да си го купиш. Типа. С рецепта? И да си купим. Айде вида. Няма проблеми. Къде е една твоята баба? Къде вика, ако си го познаеш, твоя? Влизаш в аптеката и викаш, искам един успенок с 1000 антибиотик. И тя вика, не мога да ти го продам без рецепта, ще ти покажа, ако си го познаеш, викам, аз съм и грамотен, нали знаеш, ще го прочета. Бах ти извън на майна.